Така че преснете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка, а сега приятно гледане. Окей, ето го нашият първи тест. Също така в това видео между другото ще съм нещо като учител и ще одобряваме отговорите на тези тестове. А ако не ни харесат, съответно няма да ги одобряваме. Така, нека прочетем сега тук какво се случва. Тест за математика. Боб има 36 вафлички, изял е 29. Какво има Боб сега? Диабет. Боб има диабет. Окей, това със сигурност е така. Понякога примерите на математиката са скандални просто. Боб имал 900 коли, продал 300. Колко коли има сега Боб? Бате, той откъде ги извади тия 900 коли, бе, бате? Но да, определено това го апруваме. Копирайте Елена. Така има нарисуван Елен отдясно и нашият човек просто е написал Ctrl-C, Ctrl-V. Окей, братле, това беше смарт, признавам си. Но определено не съм сигурен, че на истинския тест си паснал с този отговор, братле. Да, това го пробвам отново, това беше яко. Открийте разликата между 8 и 6. 8 е цялото къдраво, 6 не е. Да, всъщност така е, като се замисля. 10 минус 1 равно на 9 минус 0. Тук не схващам каква трябва да е логиката на самата задача, но предполагам, че е така, не знам. Технически е отговорил на въпросите, така че апруваме го. Но да, ето това е когато сте слаб по математика и трябва да отговаряте на въпросите. Аз като не ги знаех, всъщност изобщо не отговарях. Но този пичага явно има повече мозък от мен и ги отговаря. Коя битка е умрял Наполеон в последната си? Къде е подписана декларацията за независимост? Най-долната част на страницата. Не. Река Рави тече в кой щат? В течния щат. Каква е главната причина за развод? Брак. Не. Каква е основа? Блестящият ми цвят ме кара да се чувствам озарена. Затова избирам преференс от Лореал Париж. С Глово всичко в града е на една ръка разстояние. Ако търсите нещо различно, поръчайте Глово и изпробвайте нов ресторант. Вкусно! Ледът е свършил. Поръчайте Глово и продължи. Каква е главната причина за развод? Брак. Не. Каква е основната причина за изпитите? Провал. Не, човек, тези отговори започват да стават много дип. Какво никога не може да ядете за закуска? Обяд и вечеря? Да, точно така между другото. Какво прилича на половин ябълка? Другата половина. Ако хвърлиш червен камък в синьото море, какво ще стане? Просто мокър камък. Не, този пич е прекалено смарт, няма как. Как можеш да вдигнеш слон с една ръка? Никога не можеш да дигнеш слон, който има само една ръка. Добре, окей. Те го питаха дали можеш да дигнеш слон с една ръка, пак той го извъртя така, сякаш слона е с една ръка и няма такова нещо. Ако имате 3 ябълки и 4 портокала в една ръка и 3 портокала и 4 ябълки в друга ръка, какво ще имате? Много големи ръце. Окей, за жалост са му писали двойка, но са му писали шестица за креативити. Вие напишете в коментарите каква оценка заслужава този пич. Според мен със сигурност заслужава шестица за креативити. Така че апруваме тези отговори. Тук има някакви математически въпроси, но пича си е нарисувал Тетрис. Не, ето това е когато превърнете часа ви по математика в Тетрис. И даже е написал Тетрис е забавен, математиката не е. И са му дали 0 точки. Това е Савич, признавам си, аз не бих го направил. Аз наистина не бих го направил, деца, и вие не правите това между другото. Да, този отговор според мен не е толкова смарт, така че няма да го одобрим. Кой е твоят герой? Баща ми. Защо определяте този човек като герой? Той не се страхува от нищо. Найс! Има ли нещо, от което вашия герой се страхува? Моята майка. Това беше забавно, така че определено го апруваме. Конструктирайте бананова кола. Той пича го е поправил. Да, пича е нарисувал бананова количка и е написал: искам да повторя този тест. Да, ето това е когато учителката влезе и каже: сега вадете по един лист. Обаче вие не сте учили абсолютно нищо. Пича го разбирам до някъде, така че апруваме го и това. Единственото ми желание е... Добре, моето желание е всички хора, които гледат това видео, да праснат лайк бутона и да се абонират за канала. Но нека видим какво е желанието на нашия човек. Да валят такота. Окей, приятел, това наистина е доста добро желание. И аз бих се изкефил да валят такота. Така че апруваме. Боби има 4 стотинки, Ами има 30 пенита. Кое дете има повече пари? Боби, откъде знаете? Покажете вашето мислене. Не, пича просто е нарисувал себе си и как има Боби в главата му.
Да, и аз винаги съм се чудил какво да напиша, като ме питат. Разкажи как стигна до този отговор и някакви такива глупости. Да, определено пробваме и това. Майка ми работеше усърдно днес. Тя заслужава един хот-дог от микроволновата. Не, братле. Това звучи супер гадно. Стига, бе, брат. Хот-дог от микроволновата. Окей, определено не я пробваме. Това не е готино. Сатурн, Уран и Нептун имат поне 3 общи неща помежду си. Избройте ги. Първо, те всичките са планети. Второ, те всичките са кръгли. И трето, нито една от тях няма Макдоналдс. Добре. Окей, това мисля, че е задоволителен отговор. Пробваме това. Защитете вашият отговор. Отговор. Сержант, не знам колко дълго ще ги задържим. Не. Ето това е да защитиш отговора си в буквалния смисъл. Добре, пробваме го това. Няма как. Това беше добро. Напишете 5 думи, които може да напишете. Не, буквално е написал от въпроса думите 5 words you can spell. И даже учителката му е написала много умен. Окей, нямам думи просто. Това по принцип е малко гавра, но технически отговоря на въпроса, така че и ние ще пробвам това. Какво е приключило през 1896? 1895. Да, това е технически е така, смисъл няма какво да си кривим душата. Отговорил ли е грешно на въпроса? Не. Пробваме го. С една дума опишете училище. Ад. Окей, това беше доста брутално. Може би доста вярно за доста от вас. Аз го пробвам това, а сега вие опишете училището с една дума долу в коментарите. Брендън е видял 17 сини коли и 25 зелени коли в магазин за играчки. Колко колички е видял? Обяснете своя отговор. Така, 17 плюс 25 равно 42. Това е така, окей. За сега вярно. Разбрах отговорът, когато си говорих с мозъка си и се съгласих с отговора, който мозъка ми даде. Да, ето това буквално съм аз, когато се опитам да обясня своя отговор. Определено пробваме и това. Защо плащаме данъци? За да не бъдем арестувани. Определено пробваме и това. Защо плащаме данъци? За да не бъдем арестувани. Точно така, аз нищо грешно не виждам в отговора му. Пробваме и него. Ако учителката не одобри този отговор, вкарайте учителката в затвора. Мотивирайте своя отговор. Давай отговор, давай! Би било забавно да извикам Адаша ми Юли Тонкин да мотивира отговора така. Определено пробваме и това. Напишете 80 до 100 думи. 80 до 100 думи. Ето, написа го човека. Какво повече искате? Пробваме го. Който не го пробне е ламер. Детински ли сте? Да, не. И на нея има нарисувана къщичка за слънчице. Окей, това е забавно. Да, определено не съм. Не, няма такова нещо. Мисля, че този пич е отговорил доста ясно така, нали, че се вижда се. Така че аз ще пробвам този отговор. Предложете една причина за обезлесяването. Този лист. Това беше савич, приятел. Това беше малко савич. Но обаче са му го заградили стикче. Окей, значи учителката одобрила този отговор и ние го одобряваме. Когато стана на 100 години. Когато стана на 100 години, аз ще бъда изморен от всичко и от всеки. Така че ще кажа на всички, че ще отивам в Канада, но actually отивам в Бахамас. Ще живея в моята малка хижа с моето малко куче. Ще поръчвам рибни такота, когато съм гладен. И ще живея най-добрия си живот без никакви глупости. Окей, това може би наистина е добър разказ за това как да си живееш живота на 100 години. Така че пробваме. Дайте кратко обяснение на значението на термина твърда вода. Лед. Да, абсолютно. Какво трябва значи твърда вода, брат? Буквално лед. Аз съпробвам този отговор. Моят приятел на теста по химия. Значи тук е написал някакви работи и отгоре е нарисувал. Все едно има залепен лист отгоре и пише строго секретно. Не, човек. Окей, приятел, не мисля, че учителката си ще е доволна от това, но аз съпробвам този отговор, защото е доста креативно. Какво обичате да правите с приятелите и семейството си? I like to move it movie. I like to move it movie.
I like to move it... Окей, мисля, че разбрахте за какво става въпрос. Определено апруваме и този отговор. Мале, това беше толкова странно. Опишете как работи трансформатора. Братле. Нарисувал и количка и как става на трансформер. О, да, определено. И аз мисля, че така работи трансформатора. Мисля, че всеки, който е имал детство, ще се съгласи с мен. Мисля, че всеки, който е имал детство с трансформер, ще се съгласи с този отговор. Малумен ли си? Да? Не. Обаче не е заградено. Вместо да е чекнато в кутийката. Маняк. Да, мисля, че доста ясно отговоря на въпроса. За сигурност не е малумен. И аз така мисля, да. Апрувам го. Не е малумен. Напишете, за да вършите всяко изречение. Използвайте думата банка. Имам прежда в банката. Харесвате ли банката? Сложете краката си върху банката. Банкирахте ли напитката? Накарайте банка да изчисти бъркотията. Можете ли да банкирате пръстите си? Ще банкирам скоро. Не знам, явно тези изречения имат някакъв смисъл. Нямам представа, но са използвали само думата банка, за да запълнят изреченията. Така, тук трябва да се напишат противоположни изречения. Смърт, живот. Безнадежден, надежден. Толерантност, непоносимост. Внимателен, небрежен. И тук имаме про-нуб. Не, човек. Учителката дори не знае какво е това. Ние обаче със сигурност ще пробвнем този отговор. Мен ми хареса. Някои атоми споделят електрони и стават по-стабилни. Опишете ситуация, в която хора споделят нещо и всички печелят. Комунизъм. Не. О, не, човек. Това беше добро. Това беше добро, приятел. Ако и вас ви изкепиха тези отговори, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала Скамбанка. А сега гледайте едно от тези две видеа. Ето тук, чакам ви там. There's a squad. Да, нищо не ми се падна. Уау, хора, тези 20 лева си заслужаваха. Така че оставете лайк, защото до края на видеото най-вероятно няма да имам пари за нищо. Добре, следващата игра мисля да играем, какво ще кажеш, Brawl футбол. Brawl Ball, така, чай. Бал, да, чай да си избера нов герой. Добре, хора, избирам си да играя с Squeak. Мисля, че добре ще се справим на футбола с Squeak. Добре, цъкаме реди, хора, и сега играеме Brawl Ball, да видим дали ще спечелиме. Айде, дано спечелиме. Това видео или приключва, когато просто поудея и пребия Алекс, или когато ми свършат всички пари. Добре, айде, давай, започваме. Айде, вземете това, бе, вземете всичките ми мини, бе. Взимай мина, бе. Взимай и гърми, бе. Крис, ще умрем. Абе, не, пази вратата. Браво, бе, нашия, бе. Не ми да си вкарам. Какво не ти да? Не ми да си вкарам. Бе, как ще си вкарваш автогол, бе? Това не е ли тяхната врата? Не, Алекс. Много добре го знаеш. Пипер, взимайте. Давайте. Добре, пребиваме ги. Давайте нашите. Бум, гърми. Давай нашия. Това е Лео. Давай, Лео. Дашия не давай. Давай, Лео. Дашия не да. Абе, какво говориш, бе? Играй, бе. Писна ми от тебе. Вземи. Това искам това да гръмне. Да му гръмне тиквата. Алекс, дай ми топката. Не. Дай ми топката. Не. Дай топката да вкарам гол. Не. Добре, поне ходи към тяхната врата. Моля те. Добре. Не, наш. Давай. Не. Браво, бе, Лео, бе. Защо? Лео е истински
най-якия съотборник. Лео е най-добрият съотборник. О, Влад, то ги направи на Мале, направо ги изкъртихме, хора. Браво! Матч овър! Yes, бе! На този гейм мод няма да плащам. Ма хора, защо трябва да печелиме? Защото това е целта на играта. Не е вярно! Добре, имаме някакъв стар дроп. Айде, епик. О, епик. 200 стотинки. Превъзходно. Сега, хора, понеже спечелихме, мисля да пина малко шоколадов млечен шейк. Не спечелихме заради теб, няма млечен шейк за тебе, вкусен. Не вярвам. С какао, протеин, без захар, перфекто. Ама аз ви подадох топката. Хора, все едно се пренасям в някаква шоколадова вселена. И просто си представям как парчета шоколада ето така галят моите буски. Няма за тебе, защото искаш да саботираш играта ми. Добре, хора, аз избирам в момента Гром и ще играем на Hot Zone. Аре да започваме. Горещата зона. Да. Ще стане много горещо. Добре, че имаме с какво да се разхладим. Аха. Добре, Алекс, искам наистина вече сериозно да започнем да играем. Няма да губиме нарочно заради тебе, да се бие и срещу тебе. Да, разбира се. Добре, започвай да взимаш. Много То мап верно е як. Чай, аз ще им фърнаме така неща на тия попути. Взимайте. Аз от тук ще взех Гром, за да мога просто да седа и да ги замерям. Така седа и просто и си ги замерям. Взриви ги всичките. О, той идва. Едгар идва. Да, убий ги! Давай! Не. Да! Алекс, аре, помогни ми, бе! Добре, Отрови ги! Аз така, браво! Алекс, моля ти се, давай, знам, че можем да го спечелиме, знам, че можем да го спечелиме. Моля те! О, да, преби го, айде, аз капчървам зоната! Добре, ти нали разбираш, че това, което правиш в момента е много зло? Не, моля те, защо падаме? Защо? Не! Уби! Аре, бе, Едгар, умри, бе! Аз съм очервения. Защо дефит, бе? Тук е хубаво си дефит, смат. Едно кратко прекъсване ще направим. Да, всичко е наред с Алекс, не се притесняйте, да, всичко е наред. Добре, хора, изглежда, че Алекс иска да отварям неща, така че не... Ето, виж, това ще го отворя. Няма. Аз това не мога. Добре, какво да купа сега? Купи това, боксовете. Боксове да купя. Ма чакай, колко джема да купя? 2000. Не, няма да купа 2000 джема. Добре, нека да видим колко джема и... Какво? Какви са тия цени на тъпите джемове, бе? Така хубаво. Уау, погледни! Най-добрата оферта за 220 лева джемове. Добре, хора, в момента купихме 170 джема. Вау! За 20 лева! Чувствам се превъзходно! Добре, Мяре, отваряме 2 мегабокса ли отваряме? Да. Добре, отваряме 2 Сега мегабокса. ще ти кажа. Цъкай го. Така, отваряме. Буна. Добре, отваряй. Добре. 6. 6, това добре ли е? Да, добре. Блинк! Чакай! Еса. Коинс, добре. Отваряй. Отваряме. Ето нещо Кой е това? много. Кой е това? Dynamite! Dynamite. Equipnal, добре. Даде ми някакъв тъп пин и И още още някакъв един тъп пин. пин. Вау! Дай са. О, още един бокс има, нали? За това 5 само, няма нищо. Нищо ли няма да даде? Вау, това беше... Чай малко, един струва 80. Чакай. Щом един струва 80. Искаш да ми кажеш, че тия два бокса струват 10 лева? Да. 11. И ние сигурно ще умираме още много пъти. Добре, хора, искам... За кой героя взех много як скин? За Дайнамайк. Не бе, предишно за някакъв друг герой. Рико. За Рико, къде е Рико? Рико. Ето го. What? Това е брутално. Чакай, аз си го апгрейдна даже, поне сега имам да апгрейдвам. Добре, левел 9 ми е Рикото. Гледай къв съм тарикат, бе! Руси тарикат. Добре, айде сега, кой гейм мод да играем? Предлагам ти да играем... Нокаут? Да. Айде, хора, започваме с нокаут, да видим дали ще трябва да харча още пари. Парички. Добре, какво трябва да се прави тука? Просто ги убил ще. Ето още един. Браво, Александър. Убих още един. О, аз убих един. Печка. Печка, сложи печката. О, спечелихме рунда, бе. Да.
Да, трябва да спечелим 2 рунда. Още един. Там много лесно тогава, бе. Да, бе, разбира се. Айде, взимай се! Няма да умреш. Умрях. Не. И аз умрях. Аре бе, динамит. Аре, фърли му динамит и го утрепи, бе. О, не, нашия умря. Нямаше я умря. Не, нашия е мъртъв. Мале, то нашия е едно в едно. Едно в едно е. Давай, брат. Давай, знам, че можеш. Динамит. О! И умря. Не, жив е. Аре, бе, един дайнамайк. Добре, така, аз сега имам ултимейт. давай. Аз имам най-силното ми абилити. Ето, сега ще го пуснем. Взимайте! Аз умирам, умрях. Добре, убих я тая. Не, жива е! Айде, да убих. Не, моля ти се. Аре бе, Рико, бе. Знам, че ще успеем. С дайнамайт ще се справим, аз ти казвам. Давай. Крис, давай! Окей, пропуснах си ултимейта. Пропуснах си всичко. И нашия умря. Аз сам ли съм? Да, май умря. Да. Не. Чакай. Трябва. Аз този път верно се опитвах. Този път видях, Алекс, да, наистина изглеждаше, че се опитваш. Айде да купиме за 10 лева още мегабоксове. Чекайте. Да. Айде, давай, отвори го. 3. Верно ли? Това бокс ми даде 61 светещи монетки, 1000 голд и 3 джема за 10 лева. Тук сега ще е хубаво. 5. Не, какво ми дава в момента? Моля те, дай ми нещо хубаво. Моля те. Съжалявам. Добре, айде. 15! Какво е това, бе? То бокс може ли да даде 15 такива? Не знам. Чакай вие колко е рер това. Хора, тук що ми даде items remaining 15. Това да за първ път не знаех даже, че е възможно. До сега по 4-5 ми даваше 6 максимум. Това мисля, че е много рер. Не знам, обаче според мен това е супер рядко, хора. Това може би е, не знам, най-рядкото ли е това? Добре, айде, отваряме. Ядай. Джемове. Блинк. 12! Абе, хора. Добре. Това какво е? Рико. Ма това ти ли се падна, бе? Соверен Рик. Аз това го имах, май, бе. Това май е друго. Добре. Пин. Още един пин. Още един пин. Пин. Ама чакайте, колко Това са пин? еднакви пинове. Ама колко пинаш ми даде, бе? Погледнете колко еднакви пина ми даде! Какво е? Абе, това е пълна измама, бе. Какви сте тъпи пинове, бе? Не, всичките са различни, ама хора, долу в коментарите искам да ми напишете колко е рядко да ми се падне това от бокс. Добре, Алекс, предлагам ти да изиграеме последна игра, защото минахме всички гейм моди. Да играем последна игра Бробъл. Не, ход. Ход зона. Добре, айде на топлата зона ще играем последна игра. Губиме? Не, няма да загубим. Не, вече похарчих колко? 40 и нещо лева екстра. Не, повече. Повече ли? Дори за букука. Ама ха. Ако сте чули нещо, сори. Просто много ме отнерви. For glory! Prima punch! Sin dolor no hay gloria! Ба. Разясни играта, защото
Great. Sin dolor no hay gloria. ¡Muchos pollos! Buenas noches. The show must go on. Ya le costará amor. Brewster es muy merito. Bow. Video Happy 3. Talk about oh my god. Level up rank. 1 trillion. Oh. Talk about oh my god. Между другото, там ми се спадна от нея. Скибиди хайото. Има тази таганка. Skibidi Ohio Treacherous. Oh, super. Ще се много странно, guys. Като не ме вземат. Да хода при мама на работа. Talk about oh my god. Ти. Какво е това? О, толкова ли съм смотан, ба? Те ще щупат скоро. Аз съм най-слабия човек на света. Мистер Фани, къден бъде. Ще ме спечи ходи долу на
Animation. Брат, ето така става, като бутме. EA Sports. It's in the game. Ох. Так. О, супер! The extra fries. Не, това. То Джеймс чета. Ако е точно над главите ни съществува, да ми даде карта 101. Ако този, който някой казва, че съществува, ако съществува, да ми даде карта 100 Ламил Ямал. Амин. Няма да 5 минути чакам. Точно от главите никога не е съществувал. It's my game.
like I don't know. And of course I pay my boots for the folks on my toe. Living life in the days, I don't know where I'm going. I get back to the airport like honey, I'm home. Boy, I beg and sin and still like I love. Ricky Davis. Окей. Той съществува. Абе. Прома всичко. Да пътувам от първия път. I guess I'll try cooler. Това е един пет отбор.